Здравейте хора! Това е втория епизод от част втора от Minecraft Pocket Edition. Така, в предишната част аз играх с моят приятел Евгений за кратко и го спрях без да си искам. Това беше защото нямах памет на телефона, но аз първо качих клипа и после го изтрих клипа. Заради това правя втората част. Готово. Така. Нека да влезем в My World Survival. Така. Така ще довършим замъка. Тук съм започнал, както знаете, от миналата част епизод. Ого, къв си ти, бе? Добре, мах се от мен. Защо нямам нищо, бе? What the fuck? Умрял ли съм? Какво съм? Що съм? Трябва да събирам пак дърва. Не, мах се от мене, педал. Мах се от мене, бе! Бегай тука, бе! Изрод! Няма да умреш! Добре. Видях си живот. Така ще цепа дърва. Извиня. Не, първо ще нацепа дърва и ще ви се обада след... Ще го пусна клипа след малко. Добре, готово. Събрах си нужните работи. Сега ще цепа дърва. Опа, фък, така. Къде? Добре. Идваме. Опа, пилешко, супер. Поне останало нещо. Първо да направим един чаркол. Колко с толкова. Опа, чакаме сега. През това време се нахрани с пилешкото. Така. Вземем смотания чаркол. Така. И го слагаме тук. И това вземем пак чаркол, другия чаркол и пак го слагаме тук. Така. О, не, махни се. Всъщност я умри. Ще ми трябва да... колко имам? Колко имам всъщност? Не, ми трябва пажината, защото от пажината ще си направя вълна, а от вълната легло. Виж колко съм умена. Така, аз през това време, докато се печат смотаните паражоли. Опа, видим дали тук... добре. Слагаме и последния чаркол тук. И започваме да копаме. Така. За да не бава клипа, направо сега. Сега ще натрупам камък и се връщам. Добре, тъкмо такова направих, взех ми малко кол. Мисля да сложа малко торчове там. Събрах камък. Почти си так. Идам тука и започвам да строя пак замъка. Кулата. Това трябва да го вдигнем поне 10 блока. В смисъл, правите 3 блока с колбостон и нагоре още 10 с стонбрик. Де факто кулата става 13 блока. Опа. Така. Слагам тук колбостона.
Дигал съм го достатъчно. Така. И основата ни е готова. Така, 3 блока е вдигната колата. Сега отиваме да вдигнем с 100... Не, това не трябваше да става въобще. Така. Отиваме да вдигаме с Stonebrick. Така. Слагаме кола. И слагаме тук това. Капет, че ни трябва само така сосичките паражели тук така. И тук печем стона. Докато да изпече стона, аз мисля още малко дърва да отцепа. Защото че ни трябва. Добре. Толкова мисля, че ми стигне. Ами стон, докъде е стигнал? Охо, 700-то. Така, сега този стон прави Stonebrick. Това простете. Отивам. Сега отивам да кача малко Stonebrick върху кулата и готово. Така. Аре бе. Така. Ето вижте как изглежда отгоре. Мисъл. И това нагоре ще бъде някъде към 10 блока още. Ще стане 13. 13 блока, да. Ето, когато играете, примерно, Майнкрафт на компютъра или на това, като играете Майнкрафт на компютъра или пък на телефона, можете пак да вдигате левел, като взимате от фурните неща. Да. В смисъл, вие като печете нещо, после като го взимате, вдигате левел. Зависимост. То хем може на компютър, хем може на телефон. Извинявам се, че обикалям. Знаете ли какво? Не, няма. 50 пъти няма такова. Все пак, това е... Ари бе. Извинявам се много. Така. Сега. Вземем този Stonebrick. Така вдигаме малко пръста. Добре. Дай бразо, когато тя дължите неща. Знаете ли какво? Взимам шибаното дърво с шибано такова и правя една шибана лопата от това. Омразна ми само да нямам материали и когато ми трябват неща и аз да ги няма. Не съм подготвен. Това е пак така.
Добре, мисля да го вдигна още няколко блока и да спирам клипа. Защото не знам вече колко е станал. Това като го завърши, ще изпирам клипа и после другия клип завърши, почти ще правя кулата на части. Вие вече разбрахте къде бия. Стана. Ото, така. Защото като направим стоунбрика и като направим цялата кула, мисля да почне някакъв замък тук да правим нататък. И ще видите, че ще стане хубаво. Добре хора, това беше за този клип. Аз съм Devil Boy и харесайте, ако ви е харесал клипа, харесайте, коментирайте и ще се видим в следващия епизод от мен. Довиждане!